Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на Laptop BG и поредицата Max Out, в която си говорим за тунинговани лаптопи с Simo. Тук имаме и малко по-голям звяр от миналия път. Така ми се струва просто. Що път не е Nitro, то път е Predator, то път е, като го включиш е готов да те изяде. Това е Helios Neo 16-ката, която искам да те питам какъв хардуер имаме тук. Този е, както каза ти, доста по-сериозен от предишната машинка, която показахме в миналото видео. Тук имаме до i9 14900HX процесор и видеокарта до 4070 140 ватовата версия. Като RAM памет пак официално се поддържа до 64 ГБ, разбира се неофициално много повече. SSD-то е 2 ТБ на тази машина, може да се поръча и с до 8. Колко слота за SSD има тук обаче? 2 слота за SSD. Тоест можем да използваме RAID, за което ще поговорим малко по-късно. Плюсове и минуси. Нека да кажем първо кои са плюсовете и минусите на Predator, преди да поговорим за тунинга. Добре, да започнем с плюсовете. Това, което веднага прави впечатление и го различава от по-бюджетните модели като Nitro-то, е конструкцията, която е, например, с метално покритие на екрана. Този не се огъва толкова, колкото Nitro-тата. Като цяло е много стабилна конструкция и разбира се, както и очакваме от Acer и от геймърските им машини, отвътре архитектурата е много добре направена. Двата вентилатора с подложките за SSD-тата, които пазят температурата да е ниска, с защитата на RAM паметите, въобще направено си е така, както трябва да бъде един висок клас лаптоп. А минусите? Минусите, това, което и колегите ми бяха казали, че не са останали напълно доволни от времето на батерия. По принцип 5 часа издържа батерията, което всъщност не е малко, като тук трябва да отбележим, че тестът е направен при така сравнително леко натоварване. Да, не при гейминг, а веб серфиране. Да, не при гейминг. При веб серфиране и то с отваряне само на един таб с цел да можем да сравняваме по-лесно спрямо други модели и с леко намалена яркост. Разбира се, ако започнем да геймим, ситуацията тотално ще се промени, въпреки че батерията е доста голяма, 90 Вт часова е батерията, но ще издържи може би около 2 часа. На мен обаче ми е интересно този 16-инчов дисплей. Какво точно представлява? Този модел екран е направен от една компания Innolux, която последните и дисплеи са изключително много качествени и много сполучливи. Този е един от тях, защото е 240 Hz с 1600 p резолюция и с почти пълно покритие не само на sRGB гамата, а и на DCI-P3. Тоест е подходящ абсолютно за професионална видеообработка. Без дори да се налага някакви профили, каквото и да е било. Говорим, ако хората си вземат стоков вариант. Ако хората си вземат стоков вариант, е на границата на това да бъде подходящ. Делта има е 2.0, т.е. стойности над 2 се приемат за неподходящи за обработка на изображение и видео, стойности под 2 за подходящи. То е точно на границата. Профилите, които са част от тунинг пакета, който ние правим, достигат делта 1.0, т.е. два пъти по-точни цветове, като тук трябва пак да отбележим, че стойности под 1 са неразличими за човешкото око. Могат да бъдат засечени с апаратура, но не и с обикновен човек. Така че можем да кажем, че може да се използва, но става много по-добър с профилите. Всъщност да, когато имаме доста по-мощен хардуер и висок клас хардуер, няма много място за дишане, няма много на къде да отидем, но тук има доста подобрение при дисплея. Каква е ситуацията обаче с хардуера, с видеокартата, например? Конкретният екземпляр пред нас е с възможно най-мощната видеокарта, която се предлага в тази серия, 4070. И съответно, да, както каза ти, Acer са се опитали да вземат максимума. Това, което ние успяхме да достигнем след тунинга е плюс 7%, което е добър резултат за тунинг на висок клас видеокарта. Разбира се, с ниския клас 3050, 4050 и дори 4060 и така RTX 3060-ката, успяваме да изцедим доста повече, но при високия клас видеокарти е доста по-трудно. И съответно смятам, че имаме едно доста добро постижение с тази видеокарта. И това, което трябва да отбележим е най-важното в случая, е, че в 3D Mark Cloud Live Extreme
прескачаме границата от 25 000, което автоматично означава световен рекорд за тази комбинация между процесор и видеокарта, т.е. 4070 с i9 14900HX. Окей, в който и да е модел лаптоп? В който и да е модел лаптоп. В момента може към тази дата. Рекорда беше 24 900 и нещо. Окей. Добре, това е доста впечатляващо. Още един рекорд. Преди време имахме рекорд в MSI катаната, ако не се лъжа. Да, така беше. И тук сега имаме още един рекорд с тунинга, което е наистина много яко и много впечатляващо. Добре, гейминг резултати някакви имаме ли? От към гейминг често използваме Metro играта и Shadow of the Tomb Raider, тъй като си имат градени бенчове, които са много удобни за целта. И двете показаха сходен ръст в производителността, който напълно съвпада с скока, който имаме в 3D Mark, а именно 7%. Shadow of the Tomb Raider при нативната резолюция 1600p на medium детайли с включени SMAA настройка показа 122 кадра в секунда, т.е. имаме си една доста плавна картина. И с това предлагам да приключим видеото на Predator Helios Neo 16 с един световен рекорд като комбинация процесор и видеокарта във всеки един лаптоп. И да, това е много яко нещо и се надявам в бъдеще да имаме още повече световни рекорди. В 3D Mark винаги да седиме най-отгоре на листата и ако искате да си вземете тунингованата версия на този Predator, ще оставим линк отдолу в описанието. Може да го направите от сайта на laptop.bg и също така, ако сте пропуснали миналия епизод, в който си говорихме за Нитрото, по-малкият брат на този Predator, можете да цъкнете ето тук между мен и Симо, за да го изгледате. Ще се видим следващия път. Чао!